Здравейте, хора. Не си Together, да we are Не, strong. Алекс бе извинете. Ей! Здрасти. Имам нов кон, който е най-хубавото. Това са електронна кутия. Предишната електронна кутия беше а сега да си играем всичко на най-голямата графика. Вече илям. 12-1 съм. Майше, не, Трябва да 2-4. вземем the base. чекпоинта. Ако се чуете за какво викаме 12-1, това е, нали, 2 убийства и 4 умирания. О, някой си поставя! Здраво. То са демобили. За тия червените дит ма бият, бе. То спит май хакер. Демет. Мето и не му отделя. Виж, тотално нагоре. Някаква ми се телепортна. Дай. Абе, ви, а къде е количката, аз къде съм? Вау. 30 seconds remaining. Вау, горе имаше снайпер, не знам си. А, то сега май няма да я видим. Те са появили. 15 seconds remaining. Те са умират. О, убих я. Малко му къса. 7, 6, 3 кила. 4, Бързо. 2. Отайте колата! Овертайм. What? Защо овертайм? Алекс, за теб бе! Защо? За теб бе! Искам се щита! На, взех си го. Скъпе се да! Качи се на количката и се щита, брат. Не, чакай, че тук убиха ма. Как бъдете бе? Виктор. Enemy. Отгоре, брат. Отгоре. И точно танка ще иди. Точно танка. Ооо! Бързо! Не, май. Загубих. Майко. Не Good беше. game. Направих 13. Defeat. Направих Nothing to 3-2. be ashamed of. 3-2. Не ме кефиш. Фернандо е лошичък герой. Да ми... Вау, аз съм до средата на мастер. Едно. До средата на мастер. О, пост демидж 26 000. О, точно 26 000. Я, къде пише да им бичат? Къде пише да им- Къде пише да им бичат? Убили само 5 пъти. Топ мултикил 2 пъти. Топ скелет спрей 12 пъти. Аре, пуснах нова. Ху? Жойна ли? Този път не атакуваме. Не бе, ние до сега пак атакувахме, бе. Не бе, ние я бутахме. Не. Само направо Ще такова. идваме. Да, ние дефитваме сега. О, дано да не дефитваме и да сме с същите отбори. Нали? Еми, аз потърсих друг матч. Един път. Поне един българин да дойде, нали? А ние не го забелязахме. Бомбе, не има. Чакай, че мишката ми не работи. Имаше един зайка от другия отбор. Българин. Георги ми говори, един наш приятел, Килър 29, който се казва Георги, ми говори за някаква лига в Legend човек. Аз съм Кинеса. Аз съм Еви. Customize your champion. Тя стреля ли отдалеч? Ко? Тя стреля ли отдалеч? Не, тя е слаба. Защо не стреляш отдалеч, ма? Бива я, стреля и отдалеч. Имаш дебилици Ама не е снайпшоп. Не е снайпшоп. Мен само Еви ме е убивала през последното време. Тя си игра на някакъв силен мастър. Ако дефендваме... Аз как съм мастър? Гори пиши Defenders. 13-4. Пиши Defenders. Дефендваме. Defender, да. Абе, тъс телепортиращата, как се печели, бе? Искам я и аз. Коя бе? Абе, тъс телепортиращата се трябваш да Кой бъде. се телепортирала? Виктория Мастер е. Кой бе?
Виктор е мастер 2. Мастери 2. Но това са Мастери 8 и имам скин на оръжието. Той е Дяк, Мастери коп ти 2. се замари, дам, кой иска се Аз замари? с скин също съм Мастери на 5. О, след кил! Я да видя Пито какво прави. 21 минути. Пито се телепортирава. Добре да си взема коня. А тя може да ли се за твоя кон? Иска... Как минах този бомбкинг? И защо точно кон, човек? Можеше 1000 неща, но избрахте кон. 4, Аз съм готов. 3, Аре. 2, 1. Stop the payload. Пум! Пум! Някой вече ме видя. Избиха ми дупенцето. Брат, от тук както гледаш, че се ички с... Аз съм загубил. Еми ти от кога не си играл с нея? Hold on. Аз летя. Тя има малко хилта. Виктор има малко. Кой бе? Тя и ви има 1200, колкото... Ай, от нас ще имаме една телепортваща се. Абе, уредието и не е много точно, честно казвам. Аз ще имам там. Има Виктор! Де! Себе му. Добре, добре, как ти се вижда там да се Откочих, никой не участва. Има една Иви, брат. Къде сме? Къде сме? Убих я ли? Ей! Лети! Няма сме. Аз знаеш колко съм познат. Николко. Направо ви ми излеча като пиперуда. Тя е пиперуда. Тя лечи ли бе? От кога е? И ми със сейфа си лечи. Чао! Човек излетях, докато някой щеш да ме убие. За да падна ли тук върху количката? Как бога? Как ще го оцеля? И аз мечурката! Сега ти си помисля, че аз съм я оцеля. Килнах хибито. Не, килнах телепортваща се. Добре бе, то с не е до мен. Виктор. Мам. Издясно кончи ли са? Тя и вие много сквиши герой. Много му ви. Спрях с периода. Watch your step. Кикна. Incoming! Човек. Учиметът на Иви е някакво... Апчих. Кихва. И аз го използвах само заради един човек. Аз отивам да гледам. Има хора! What хора има? Я гледам друг си пусна. 10, Боля? 8, Друг си. 7, Не, губят. 3, 2, 1. Да, само заради мен. Юзо. Какво аз да съм килвал? Аз там килнах една дет путаше количката, Не бе, бе. аз бих Victory. само количката. После и аз дойдох. Не, но в последната секунда. Ми човек, аз все пак ги убивах да ни идват. И сега ще дигна левел. Не, няма да дигна. Аз съм мастър едно сиви. И да, хора, това беше клипа. И лайквайте колко се може повече да направя още един епизод с Алекс 2025. И се абонирайте и до скоро. Субскрибъриньо! Бай-бай. Браха, бар. Лайк.